измислиш малко така. Пей да пита, Ще това се може получи. ли? Може, разбира се. Сега аз пък от дома. Чакай, сега Как ще много разкажа Импровизирай, цялата импровизирай. приказка. Как много знаеш стихотворения? Да, мам, лека нос, мамо, лека нос. Айде спи. Некой идва. Сашко. Той прави клип. Айде, измисли да, моля те. Сашко идва, кой идва друг? Питър. Айде свърши, с Питър и те качвам нагоре. Питър. Питър Къде се са чува знамените? Уенди. От дома. Майкъл не съществува. Питър, да. И после Аз го заснемам да го пратим в YouTube. съществува. Ти го там. Само за После- YouTube пона. После Гащите си. ла. Обичам, Питър не съществува. Айде, после спей за русалките. За коя русалка? За русалките, ти нали си една от те? Да, русалките спеят. Изключи. Вече с Питър Пан и русалките. Ще снимате. Как се казват те русалките? С какви имена? Барби. Ама Барби, ама имената Мария е... Вълчи, хайде почвай. Мария. Другата как се казва? Нещо тия... Златната русалка, моля. Представям ви златната русалка. Ти викай как? Здрасти всички! И ви Здравейте викате всички! здрасти. Представям ви златната И да русалка. симулира, всичко бива. Започваме. Здрасти. Айде усмия. Почвай. Нека да пееш сама. За русалката. Хубаво усмивка. Гласовете на русалката. Си измислиха. А коя беше ти пееше една поредица, докъде я пускат много често? Коя? Много хубава пееше, още като мъничка. Днеска пускаха, викаме Валето песента. Коя? Може да ми пекне, беше много известна. Хора, Мама ти я пускаше там. малко от песента на русалките, как да ви кажа. И тия... Мало да реше така. Мама, кой мама, Буба? Без да натискаш. Хора, малко от песента на русалките. Да, бабо, донеси. Чакай, бабо, донеси. Чакай, дай твоя телефон за малко. Да, искам просто да танцувам танци-манци, айде малко. Айде, пусни някоя песната. Чакай. Горе. Кажеш тази песен, Какво бе, беше, бе? Росев? Ма... Сега е до теб. Не е жегата, бе. Малиса ли беше? Какво беше? Мелисия, Мелисия.